Всички съжалявам, че така се направихме с познайте кой. Сто пич при мене. Ето ние тук двама. Имаме мина, всичко каквото се сетите. Но имам само едно лего. Трябва да изпробива с овце. Влезе ли? Да, влезох. Чай да я дали снимам. Да се прекъсне като... Окей, снимаме. Да не си накрай ти. Къде си тук? Браво! Не му удри. Бързо. Нищо. Една диамантена кирка. Имаше тук два стакана. Ами, някъде се убих. Не ги убивай! Чай. Значи, сега снимаме хора и сега тук сме... Ти ли му удай? Ела до мината. Има миничка. Чети на английски какво пише тук, там. Мина. И руди. Да, точно. Нищо ми няма. Все. Има тук кола, аз ще го убега, защото моя сървър. Защо пробива се тук? Долу е мината. Знам за кълството. През 5 минути проверявам хора дали... Още е 15 минути. Yes! Не, 14:28. Окей. И аз идвам. Това ти си попускил, сигурно. Да? Или е мап? Мап. Абе, ще го с теб, това не е мап. Това е нашия сървър, който имаме 50 стака, аз пак 50. Без стака и не то умря. Да. Иначе от мината ще оберем. Якале? От тук е мината вече. Ще по нашия маршрут. Да. Обеги там айран. После ще ми дадеш ли аз да обера? Ти имаш диамантена кирка. Тя е най-яката. Аз не ми е айран. Моята яка ли е кирка? Айран е за мен. Знаеш ли, че със знака той не е известен от нас? Само... Научи си български, бе. Той не е известен от нас. Научи си български. Това, че си тук, кой сега, научи си български. Той не е по-известен от нас. Да те научат на български. Да. Аз имам 50 айрана. За една броня. Я дай я малко. Ако ти се ми дадеш от твоя айран. Аз имам 8, бе! А за броня може ли? Не. Ти ли си имаш? Може ли аз? Добре. Къде има рал? Мишко. Майче, имам. Ти Дай ми да. Искаш ли чай сега да направя... Кол ми дай! Добре, ето. Един там. Чакай, да правя ли един крафтинг тейбъл? Не, да я си. Много хубаво. Ти имаш крафтинг тейбъл. Чакай, мога вече да снимам до 4 минути, обаче още. Не.
скъпията ми работа. И ти ще го пропуснем. О, аз... О, редсто! О, защо изгаси? Нещо пуска. Хайде бе. Не! Поне не трябва да ходя в водата, че имам скъп. Ти знаеш ли, че? Айде сега, ние сме миньячите. Айде отивам... Миньоните. Добре. Райко 21 съм вече. Тоест... Райко провала 21. Да, БГ. Слизи. Райко провала. Не съм. Не си. Ти не си знаеш български. Не знам, че го е. О, Айран са го обега. Това е за мен. Ти го дам. Тогава... Не, за мен ти ще ми дадеш. Ето, дам ти 50 айрана. Защото... О! Добре. Ела тука. Това е кълпостон. Ама. Виждам тук лавата. Тъпале. Имаме 6 минути, още 6 и го спирам. Няма да спираш. Джубокса направя. Виж какво направих. Ние сме. Той с каква кирка може да се обере. Така. Добре, айде, аз ще имам малко да обега айранче. Ти броня. Не, за теб е. Цяла ли ми направи? Да. Значи айрана се е поделил, като гледа. Благодаря. Добре. Крафтинг тейбъл е най-важният и дървото, защото без него нищо не можеш да направиш. Окей, снимай. Още. Покани втори епизод. Аз обичам втори епизод. Чай нещо. И здравейте, приятели. Аз съм Фак Плейбеки. И днес сега Майнкрафт. На Райко 21 сърна. Така. Кажи нещо. Ами, опа. А тази къща съм е направил с труд. Труд сме е направили с моя приятел. Да имате какво да гледате през лятото. И така нещо да гледате. Аз ще обирам за каменна къща. Ти си имаш. Не е показвали Майнкрафт. Да. Аз имам да я покажа. 8 минути имам. Така, аз вече се радвам, че вече мога да снимам клип. Пропусна колчето. На мен ми... Не. Така, хора, влизаме в моят Райков сървър. Аз отивам на къще до шедрете и искам. Хубаво е време. Аз няма да ходя, защото нямам Не клип. искате да дойдете с мен? Така. Така. Колко пиратки ти остана? Не знам. Така отивам да ви покажа хора къщата ми, защото къщата ми се намира ето на това островче. Ако искате, напишете коментарите как да поиграете в моя сървър. Само кажете коментарите ми. Така. Ей, айде, ела да оцеляваме, ще убия. Идвай. Айде, Теодоре! Той... Моля те.
Имам 10 минутки. Не. Тогава аз изиграя поредицата и ще го приключа. Така, хора, сега съм самичък, но все пак беше горд с мен, че играх с известния пича. Как се казва, познайте? Фарка и Бейли. Да. Очаквайте втория епизод, който ще се появи около 4 часа. Половина 9 минути. Момче. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се и чао!